Знаеш ли, че шефът ти има право да те задължи да използваш своя платен годишен отпуск, дори без да си го поискал? По правило, платения годишен отпуск се ползва по молба на служителя, но законът дава право на работодателят едностранно, без твое съгласие, да те задължи да упражниш това свое право в следните 3 случая. Първо, при престой повече от 5 работни дни. Тоест, има работна сила, но няма работа. При ползване на отпуска едновременно от всички работници и служители, както и в случаите, когато служителят след покана от работодателя не е поискал отпуска си до края на календарната година, за която той се полага. С каква цел се прави това? Това позволява на работодателя да управлява производствените си процеси гъвкаво, без да прибягва до крайни мерки, като уволнения. Това е особено полезно при бизнеси с сезонна заетост или когато настъпят технологични или организационни причини, налагащи временно преустановяване на работата. От една страна, това осигурява икономическа стабилност на предприятието. От друга страна, законът гарантира възстановяването на работната сила на служителя, като го задължава да ползва отпуска си. Попадали ли сте в такава ситуация? Разкажете ни в коментарите.